Само чуй. От сутринта едва се сдържам да не експлодирам. Имам топ новина за теб. Да не си отслабнала. И ако не е това, не мисли на дребно. Напълняла си. И ако няма да ти кажа. Човек не може да се пошегува. Дефне и Кахрама се размещат. Добре, Личо. Развод ли каза? Да, скъпи. Майко мила. Отдавна подозирам, че има проблем. Кахраман не идва на работа и вкъщи не се прибира. Явно е заради това. Шокиран съм. Сигурно ли? Майка ти каза, че ще се намеси и ще ги помили, но Дефне го е решила. Дори днес се изнесе. Татко какво каза? Още не знае. Майка ти не иска да се разчува. На мен не го е казала. Якуб, много си лош. Нали знаеш, че не обичам тайните, Шукран? На вечеря всички ще разберат. Нека татко да научи какво прави Кахраман. Но как да съм, Личо? Обикалям нагоре-надолу. Не мога да се концентрирам върху нищо. Сякаш съм в някаква дупка. А ти как си? Като теб. Елиф, тя добре ли? Добре. Но ти не ми изглеждаш добре. Видя ли се пак с Къдир? Звъни ми, но не вдигам. Приключих с него. Трудно се прощава, нали? Мене питаш ли себе си? На кого не можеш да простиш? На Дефне ли? Сложно е. Какво става с вас? Толкова добре се разбирахте. И дете чакате. Какъв е проблемът, не мога да разбера. Забрави. Хъпни, миличка. И ти не ядеш. Тревожа се за мама. И аз. Ами ако се влуши или се случи нещо по-лошо? Мазла.